Вечер на всички. Намираме се на язовир Кастел. Току-що се скри слънцето. Двамата с колегата имахме сулка. По едно и също време ни удариха две страхотни риби. Той извади страхотен 8 кг дивак. Аз извадих 12,5 кг мирър, голшеран. И двамата използваме продуктите на Барфин и на Катран. Аз лично хванах този красавец на две топчета кокос и банан, дипнати в пушек Soft Sweet. Колегата той ще ви каже на какво хвана неговата риба. Аз използвах 0.25,5 на Катран Synapse Neon с Shock Leader Galaxy и с Dual Braid за повод. Ed, can you show your fish, please? What kind of bait did you use for this one? I was using the Barfin line, MI5 boilies with the bait smoke as well. Yeah. Yeah. Keep the fish This one. Yeah, also with the Kitran Synapse 15-pound main line. And the, използва на Mi-5 топчетата на Барфин с пушек Mi-5 и за влакно използва Катран Synapse Carp 0.30 с Galaxy Shock Leader и с съответно Dual Braid за повод. Какво още мога да ви кажа? Мисля, че се справяме страхотно с колегата. Както виждате тези две красиви риби. Това е всичко от нас. Пожелавам ви насука и използвайте продуктите на Барфин и Катран.